проблеми останаха за футболиста Барол, който остана на земята в собственото си наказателно поле. Бързо се изправи, а тук имаме и първа намеса от страна на Артур. Баро е с същия актив от точки с по 33 за двата отбора, така че ако погледнем от тази гледна точка, до голяма степен можем да оправдаем начина, по който Баро изглежда, имайки предвид каква стойност. Когато Левски имаше доста проблеми, включително и с окомплектоването на състава, стартираха сините сезона с 3 загуби. Сега сините търсят изход от подобна ситуация. Марин Петков, прекрасно изпълнение от Марин Петков и чудесна реакция от Артур. 59-та минута, още една от сините, създадена еднолично от Марин Петков, който успя елегантно да преобза Марин Петков. Има го завършващия изстрел, който обаче е блокиран. Марин Петков отново играе с топката. Карло Сухене. Марин Петков. Изстрел на Марин Петков с по-удобния за него ляв крак, изпълнение, което обаче е леко и нямаше как